защото ще се изпълнира вечерята. А така, ще ви направим едно изпълнение, което никой до сега не го е направил. Няма Супер Канчо, няма Насмилер, Козарите, Кристалите, Рико Бенд и така нататък. Само ние, оркестър Диаманти Бенд, го правим за нашите приятели, за нашите фенове, за най-добрите. И завършваме с Канчо свири с естествена краставица, това не е някаква имитация. Накрая ще издадем, целият оркестър ще издадем краставицата. Може да снимате доказателство. Айде, Канчо, ти си. Запишете го за Фейсбука, за Фейсбука.
нашите фенове, за най-дербите. Анчо, яш красавицата! И сега всички да се седят на маса, защото се съседят.